днес ще снимаме с един мой приятел видео. Кажи здрасти. Здравейте, хора. Казвам се Йоани. Ще бия днеска Саши, да гледа как ще пада. Добре, айде, прати ми покана. Мръжно. И да, хора, вие днеска знаете, че пакнах 105 франка Рибери. Хора, абонирайте се на неговия канал, харесайте клипчето, за да получавате още клипчета. И целта ни е да стигне на колко абоната? 100, 1000? 50 абоната за сега става. Добре, 50 абоната. И 5 лайка на видеото ще е много добре. Това е отбора на Йоан, а това е моят отбор. И пишете за кой сте, за Левски или ЦСКА. Да, трябва между другото да го пишете, защото не знам, интересно ми е на нас. Брат, какво прави той, бе? Един на 0. Не, буквално е докосно май. Аре, бе. Брат. Букайо Сака. Обръща се. Сака. Братаре, бе, братяторе. Няма да е лошо и аз да вкарам един гол. Защото той ме би вече 2 на 1. Брат, мен ни бъгва. Добре. Арчър. Брат, на мен също ми бъга. Брат, беги. Брат, аз не мога да стигна до твоята врата, ти тук, брат. Ме изкърти. Хора, само да ви кажа, целта ни е да направим 10 лайка на това клипче и ще има мега огромен пак опенинг. Мега гига лига. Който може да е утре. Не знам, ще го решим. Да, утре ще. Зависи от вас, ако направите 10 лайка. Не, 5 лайка и утре правим уникален. Не струва нищо да направите едно лайкче. Буквално цъкате го и си отивате, ако искате, не е нужда да го гледате. Какъв фаул. И утре правим уникален пак опенинг с гарантирана 104. Добре, първото по време е добре. 0 на 0 за сега. Видим дали ще караме. Защото последните 3 матча 0 на 0, 0 на 0. 2 на 1. Рибери, Не, брат, ако бях стигнал до стреляне, брат, ти ще да си дет. Арчър, брат. Десаи, Педро Поро, Сака. Букайо Сака, нахува. Ще нахува ли? Омага! Аре, бе, дай един корнер. Браво, бе, Десаи. Брат, казах към Рибери, той нашия подава на тревата, ама сета. Стига, бе. Брат. Добре, аз. Пара. Гоу. Браво на Джауиджи. Донарума. Бягай. Брат, той Джануджи Донарума е много добър. В смисъл, едва му вкарах предишните мачове.
Беше. Коста, хаунт. Фал, тук си имаш чист фал, бе. Бягай от тук. Сега ще имам поне малък шанс. Абе, я бе от тук, бе. Сака! Не! Брат, това ще е много опасно. Ама, думя, че е силен моя Ливакович. Той му е много силен. И както мога да видите, може и да свърши 0-0. Ама Дебройне... Може да реши матча Кевин Де Бройне, но Кевин провали. Ай! Но, окей. Сме все пак. И хора, това ще е за край на видеото. Лайк, сабскрайб, 5 лайка и утре правим невероятен пак опенинг. Гарантирана 104, се надяваме 105 уишфи. Това е таргет. И да. И хора, айде чао.